Здравейте, уважаеми зрители на Българска християнска телевизия! Радвам се отново да бъдем заедно с предаването «Живот в светлина». Днес искам в няколко части да видим какво означава за нас да бъдем Божиите синове и Божиите дъщери. Затова ще прочетем в Римляни 8 глава 1 стих. Сега прочее няма никакво осъждение на тия, които са в Христа Исуса, които ходят не по плът, но по дух. Бог иска да ни насърчи, да ни даде сигурност. Бог е убеден, че ние трябва да ходим в победа. Това не означава да нямаме трудности, защото ние не можем да бъдем победители, докато не сме победили нещо. Трябва да е имало нещо, което сме победили. Затова трябва да разберем, че всяко чудо е в същото време бойно поле. Аз мисля, че Бог иска да ни води в едно друго измерение. Но много важно е да разберем, че каквото и да се случва в живота ни, то никога не е за да ни осъжда. Никога, за да ни осъжда. Това означава, че всяка мисъл, която идва до тебе и ти нашепва, ти не си достатъчно добър, не си достоен, ти нищо не можеш, това е от дявола. Кажи сега на себе си, ей, слушай внимателно. Така че нека днес да разберем, че макар да сме грешни, макар да не сме съвършени, Святия Дух никога не идва към нас с осъждение. Това е езикът на врага. Какъв е всъщност Божия план и какви са Божиите намерения за нас? Божия план е да сме Неговите синове и Неговите дъщери и да се държим като такива и да живеем по този начин. Ние трябва да бъдем синове и дъщери на Великия Бог и да бъдем с едно служещо сърце. Алилуя! В Римляни 8 глава от 14 до 17 стих се казва: понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. Защото не сте приели дух на робство, та да бъдете пак на страх, но приели сте дух на осиновение, чрез който викаме Авва, Отче. Така самия дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чада. И ако сме чада, то сме и наследници. Наследници на Бога и са наследници с Христа, та ако страдаме с Него и да се прославяме с Него. В стих 15 прочетохме, че не сме приели дух на робство или ние не сме вече вързани, но сме приели дух на осиновение, дух на приемане. Разбираме, че има дух на робство. Това е дух и с него трябва да се обхождаме като с дух. Трябва да бъдем напълно освободени от него. Библията казва, че ние сме свободни от осъждение. Това писание е насочено към вярващите, не към неспасените, а към нас, вярващите. Затова Павел обяснява, че има дух на робство, който обаче не трябва да ни засяга, защото ние сме приели друг дух, духа на осиновение и на приемане. Та какъв е Божия план? Божия план се състои в това да ни направи сънаследници на Неговия син Исус Христос. Мисля, че за всички е ясно, че Бог Творец, Бог на кръста и Бог на Педесятница, това е един и същи Бог. Бог Творец каза и извика в съществуване света. Той каза и се случи. Всяко нещо, което искаме да се случи, има нужда от Слово. Същото е и с нас. Той каза и стана. Ние говорим в духовния свят и Бог създава. Това е Бог Творец. Той създаде този свят за 6 дни. Библията казва също, че Бог не се променя. Ние искаме на разположение същия този Бог и днес. Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. Така че Бог Творец не се променя. Бог Творец продължава да бъде на апогея на своята творческа сила. Затова, каквото и да казват хората, аз очаквам от Бога чудеса и знамения. Той просто не се променя. Аз очаквам това, защото Бог не се променя. Аз се променям
Вие се променяте, обстоятелствата се променят, но Бог не се променя. Слава на Бога! Това означава, че Бог Творец е със същата сила. Той дойде на земята като бебе, живя като човек, но това е същия Бог Творец. Ние го видяхме на кръста, той умря и възкръсна. На кръста той каза, какво каза? Свърши се! Кажи го сега! Свърши се! Още веднъж! Свърши се! Същия този Бог дойде в деня на Петдесетница като огън и заживя вътре в нас. Той живее в мен. Това означава, че Той е с мен, когато си лягам. Той е с мен, когато се буде през нощта. Той е с мен, когато ставам сутрин. Той е с мен през деня и винаги е с мен. Той е с мен през цялото време. Този същия Бог, който не се променя, Той е същата тази сила. Силата на сътворението, силата на кръста и същия този Бог сега живее в теб. Той живее в теб. Той се движи в теб. Когато ти е зле, Той е с теб. Когато си добре, Той е с теб. Ти се променяш, но Той не се променя. И ето, че сега Той ти казва, аз те правя мой съработник, мой съучастник. Това е тайната на служението ни. Аз действам и Той действа. Той е мой партньор. Амин. Аз полагам ръце, Той върши чудото. Аз говоря и Той действа, защото Той каза, че сме съучастници. Ние сме партньори. Ние сме партньори във всичко, което вършим. Когато се моля, Той е мой партньор. Когато се моля за други хора, за болни, за различни нужди, Той ми партнира. Когато полагам ръце и Той полага ръце, аз правя това, което Библията ми казва да правя, а Бог върши своята част от работата. И сега Библията казва какъв е Божия план. Божия план е да ни вземе от нашите слабости сега и тук нашия партньор ни издига и ни прави свои съработници и ни прави какви? Прави ни какви в Христа? Сънаследници. А какво означава това? О, това ми е любимото. Това означава, че което принадлежи на Исус, принадлежи и на мен. Алилуя! Това, че трябва да разберем, щом аз съм дала живота си на Исус, щом ти си дал живота си на Исус, вече не си сам. Аз не съм сама. Ние трябва да разберем какво е истинското богатство, което имаме в Бога. Но какво е това, което Бог иска от нас? Бог ще работи в нас, не само да можем да действаме с сила, но Той иска и да ни преобразява, да ставаме като Исус. Защото Неговата крайна цел е да заживеем и да започнем да се държим като синове и дъщери. Галатяни 4 глава от 4 до 7 стих се казва, а когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена. Роди се и под закона. За да изкупи уния, които бяха под закона, та да получим осиновението. И понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика Авва, Отче. Затова не си вече роб, но си син. И ако си син, ти си Божий наследник чрез Христа. Така че вече не си роб, а син. И сега идвам на това, за което искам да говоря. Какъв живот иска Бог да водим? Какъв живот е предвидил Той за нас? Понякога вярващите много се мъчат и се напъват. Все мислят, че трябва да доказват нещо. Такъв живот е една безкрайна борба, един тежък труд. Такива вярващи нито могат да се радват на Святия Дух, нито могат да се оставят Той да ги носи. Тежка работа. Не знам дали разбирате какво говоря. Може би старите вярващи разбират, защото така беше някога. Тежка работа. Но сега и вас, като ви гледам, много сте измъчени. Да се чуди човек къде е радостта в Господа. Когато чета книги за робството в Америка, богатите хора
Господарите са живеели в големи просторни къщи, а някъде отзад са построявали малка стаичка, пригодена да живеят робите. В духовния свят е същото. Дявола постоянно иска да ни натика да живеем в стаичката за роби. Бог иска да ни научи да живеем като синове и дъщери, а дявола иска да ни накара да повярваме, че мястото ни е при робите. Роби бяхме някога, роби на греха. Но Исус отиде на кръста и там понесе всички наши грехове. Той ни изкупи и днес ние не сме роби. Чухте ли? Ти не си роб, а си свободен. Ти си свободен чрез Исус, напълно свободен. Дявола постоянно насочва вниманието ни към човешката страна, към грешната природа. И те кара да гледаш на провалите си, на неуспехите си, на грешките си. Той постоянно иска да те накара да гледаш на робската същност, за да не можеш да погледнеш към Божия агнец, да не можеш да видиш себе си изкупен, да не можеш да видиш себе си свободен. А Бог иска да погледнеш от Неговата гледна точка, че ти си син или си дъщеря. Не си вече роб, но си свободен и си син и си дъщеря на Бога. Дявола има една задача – да те накара да гледаш само на грешките си. Ние всички имаме много грешки. Списък можем да си направим. Но вдигаме поглед и поглеждаме към Божия агнец. Там виждаме Божията милост. Там виждаме жертвата и там виждаме себе си оправдани, очистени, измити, приети, любими синове и дъщери на Бога. Това е Божието слово за нас. Призива на Святия Дух. Излез от мястото на робството, от стаичката пригодена за робите и ела достойно да живееш като син и дъщеря. Разберете, да се оплакваме няма нужда. Някои казват, че това е нашия менталитет, да се оплакваме. Не, това не е менталитет, това е демон, нечист дух. И с демона трябва да се отнасяме като с демон. Трябва да го прогоним, защото той се опитва да руши. А Божия дух, който ние сме приели, не е дух на робство, а дух на осиновение. С него викаме заедно сега: Авва, Отче!